Здравейте на вашите зрители. Казвам се Коста Петров и съм управител на организация Бразилия Българска праскова Сливен. С фирма Дюпон и Дао Агросемин сме работили преди години. Значи наистина при сложни метеорологични условия, когато наистина когато се налага за сигурен препарат, мога да кажа, че Фонтелис е този препарат, който е не е свършил работа и при стропяцването при ябълките, свършил не работа и при късно кафяво гниене при череше и най-вече при прасковите в нашия регион. Затова, че може да кажа, че Фонтелис е нов препарат, но и сигурен препарат, който за всеки производител, който решил да не рискува. Фонтелис тази година, както беше суха пролетта, март и април беше суха при нас, но в края на май почнаха дъждове, точно когато влязахме в ритмата кампания на череща и тогава той показа и своя резултат. В края на май резултат показа и също стропясването, което имахме при ябълките и при череща. При сложно метеорологично условие, когато имаш 2-3 пъти проявляване на седмица, както се случи тогава, това лято на места имаш и за 3 на 100 литра дъжд паднаха, който беше, макар че това засуши пак, това беше опасност и тогава наистина той показа резултат. По отношение на клоузъра тази година го използвахме го срещу листни вършки, използвахме го срещу оранжерен белокрилка, също по оранжерите доказа много хубав резултат. При кушовите облака също имаше хубав резултат, показа въобще нов препарат, който смятам, че тъй като все още нова химична база няма резистентност и заслужава внимание. Ами за нас, което беше доматения молец, беше добър действие, имаше срещу оранжерната белокрилка, оранжерите също показа много добър резултат. Използвахме го, някои колеги го използваха при крушова блаха, което също показва резултата.